Добро утро с първите заведени новини по света и у нас. В този час продължава 93-та церемония по раздаването на наградите Оскар. Българката Мария Бакалова не успя да спечели престижната статуетка, но получи признание от сцената от Брат Пит, който връчваше наградата в нейната категория. Бакалова беше номинирана за поддържаща женска роля за участието си в Бора 2, но призът отиде при корейската актриса Юн Ю Джун за филма Минари. В категорията за поддържаща мъжка роля Оскар получи фаворита Даниел Калуя. Наградата за режисура отива при Клоуи Юкас за Земя на номади. Тя е първата цветнокожа жена, отличена в тази категория и втората носителка на Оскар за най-добър режисьор. Още подробности за необичайната церемония, която по изключение се провежда в емблематичния Долби театър, а в железопътната гара в Лос-Анджелес, очаквайте след минути в предаването. Продължава тенденцията за спад на заболелите с COVID-19. Страната 400 са новите случаи през изминалото денонощие. Традиционно за неделя новозаразените са значително по-малко, както и направените тестове. Положителни са малко над 7% от направените над 5000 теста. Над 8000 остават хоспитализираните, от тях 746 са в интензивни отделения. Починали са 48 души, излекуваните са 557. През изминалото денонощие са поставени 2070 дози, така общо поставените ваксини вече са над 723 000. С втора доза вече са 163 966 души. Днес се очаква да пристигнат в България 138 000 дози ваксини на Pfizer и да бъдат определени временни вакцинационни пунктове в цялата страна, където ще се извършват имунизации срещу COVID-19. Започва страстната седмица, с която завършва Великия пост. Тя е посветена на последните дни на земния живот на Исус Христос. На Велики понеделник Божият син влиза в Йерусалим за Пасха и намира храмът в града, пълен с търговци. Църквите в страната са отворени и за вярващи при спазване на противоепидемичните мерки и изисква се дистанция от 1.5 метра между миряните, които трябва да носят маски. Потокът от хора също трябва да се регулира. Гръцките власти удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане на територията на страната до 6 часа на 3 май 2021 година. При влизане в страната ще продължава да се изисква отрицателен резултат от PCR-тест. От Българското външно министерство съобщават, че тест ще трябва да бъде правен и на децата над 5 годишна възраст. Преди това Атина беше дала заявка за облекчаване на режима на достъп на страните от Европейския съюз. През вчерашния ден обаче страната премина прага от 10 000 починали от COVID-19 от началото на пандемията, но отвори моловете след 6-месечна пауза. Въпреки ограниченията и вечерния час, който е в сила от месец ноември, болниците са препълнени. В страната вече е засечен и първи случай на индийския вариант на коронавируса. Става дума за жена, пътувала до Дубай. Въпросният вариант е по-заразен и превърна Индия в нов епицентър на епидемията. Победа на управляващата социалистическа партия на премиера Еди Рама след вчерашните парламентарни избори. Екзит половете показват, че социалистите печелят между 67 и 71 места в 140-членния парламент. Второ остава демократическата партия на Луизлим Баша, които ще имат между 61 и 65 депутати. Изборите в Албания бяха предхождани от оспорвана кампания, в която имаше дори убийство на активист. Вчера имаше и хакерска атака срещу местната Централна избирателна комисия, от която съобщават, че 47,94% от албанците са отишли до урните. Очаква се Рама да не може да управлява самостоятелно, а основният залог пред новия парламент ще бъде даването на тласък за преговорите на членство в Европейския съюз. Връщаме се у нас с полезна информация за хората, на които им предстои пътуване днес. Заради разсипан товар на пътя е ограничено движението в отсечката Пролас-Търговище при 216-я км на пътя. Временно трафикът е пренасочен в едната лента и се регулира от пътната полиция. Два ремонта на автомагистрала Тракия затруднява движението към Бургас по автомагистрала Тракия до 17 часа от 40 до 41 км. Колите ще преминават само в изпреварващата лента, защото в активната ще се ремонтира настилката.
От 30-я до 33-я километър е затворена изпреварващата лента заради монтиране на мантинели. По автомагистрала Тракия движението от 159-я до 163-я км в посока София е ограничено движението поради ремонт на надлесната железопътната линия Пловдив-Бургас. Трафикът се осъществява двупосочно в платното посока Бургас. По автомагистрала Струма край Перник продължава укрепването и обезопасяването на скатове между 31-я и 32-я км в посока София. Поради това е спряно движението в активната лента, ограничение на скоростта в тази посока има още от 35-я км, а в отсечката всички превозни средства трябва да се движат с до 50 км в час двупосочно в платното посока Благоевград. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.